Много често стопаните на кучета бъркат това с това. Няма нищо. Разликата е, че едното е повръщане, а другото е кашлица. Ако вашето куче се задъхва или постоянно издава звуци, които звучат така, сякаш нещо му е заседнало в гърлото и се опитва да го повърне, може да става въпрос за кучешка кашлица или така нареченият кучешки инфекциозен трахеобронхит. Въпреки че кучешката кашлица звучи като нещо страшно, повечето пъти това не е сериозно състояние и много от кучетата могат да се възстановят дори и без допълнително лечение. Останете до края на това видео, за да разберете какво е кучешката кашлица, какви са причините и симптомите, как да я предотвратим и естествено лечението и профилактиката й. Точно както човешките настинки могат да бъдат причинени от много различни бактериални и вирусни агенти, така и кучешката кашлица може да има множество причини. Тя най-често протича като смесена инфекция от бактериален и вирусен происход. Един от най-често срещаните причинители на кучешка кашлица е бактерията наречена Bordetella bronchисептика. Повечето кучета, които се заразяват с бордетела, са заразени същевременно и с вирус. Най-честият такъв е параинфлуенца вирусът при кучета. Кучетата се заразяват с кучешка кашлица по въздушно-капков път. Това става най-често при контакт с болни животни или от места, където присъства тази инфекция. Респираторният тракт обикновено е покрит с слуз и ресничест епител, който улавя и извежда навън инфекциозните частици, но има редица фактори, които могат да отслабят тази защита и да направят кучетата податливи към инфекция с кучешка кашлица, което води до възпаление на ларингса и трахеята. Тези фактори включват излагане на претъпкани в лошо проветливи условия, каквито има в много развъдници и приюти, студени температури и влажен въздух, излагане на прах и цигарен дим, спад в имунната система и съпътстващи заболявания. Стрес, предизвикан от различни фактори. Класическият симптом на кучешката кашлица е постоянна, упорита и силна кашлица. Често звучи като все едно е заседнало нещо в гърлото на вашето куче. Това се различава от звука, подобен на кашлица, издаван от някои кучета, който се нарича обратно кихане. Едното изглежда и звучи така, а другото така. Обратното кихане може да бъде нормално при определени породи кучета или при сезонни алергии и обикновено показва само наличието на леко дразнене в гърлото. Някои кучета с кучешка кашлица могат да проявят и други симптоми, включително кихане, хрема или изтечения от очите. Ако вашето куче има кучешка кашлица, вероятно няма да се чувства отпаднало, нито да загуби апетита си. Кучешката кашлица е силно заразно заболяване, което ще рече, че се предава много лесно между животните. Дори само контакт и подушването на полянката с друго куче може да пренесе заразата. Ако смятате, че вашето куче може да е болно, трябва да го държите далеч от други животни и да се свържете с вашия ветеринарен лекар. Въпреки че повечето случаи на кучешка кашлица могат да минат и без лечение, лекарствата могат да ускорят времето за възстановяване или да сведат до минимум симптомите по време на инфекцията. Лекарствата включват антибиотици, насочени към бактериалната инфекция, подсилващи добавки за организма и имунитета, както и лекарства против кашля. Има и други малко по-народни методи, като даването на определени чайове, тинктури, мед, инхалации и други методи. Споделете в коментарите, ако вие или ваш приятел е имал опит с това заболяване. Повечето кучета, заразени с кучешка кашлица, се възстановяват напълно в рамките на 2 до 3 седмици, въпреки че може да отнеме и до 2 месеца при по-възрастни кучета или такива с съпътстващи заболявания и здравословни проблеми. Има 3 форми на ваксина срещу кучешка кашлица. Една, която се инжектира, втора, която се аплицира като аерозол през носа и друга, която може да се прилага през устата. Въпреки че тези ваксини могат да помогнат, те не гарантират защита срещу кучешка кашлица или инфекциозен трахеобронхит, тъй като те сами по себе си могат да бъдат причинени от много различни бактерии и вируси.
Също така е важно да разберете, че нито една от формите на вакцинация срещу кучешка кашлица няма как да излекува вече налична активна инфекция при вашето куче. Интраназалните и орални вакцинации срещу кашлица се правят обикновено веднъж годишно, но понякога се препоръчват да се повтарят на всеки 6 месеца за кучета с висок риск от инфекция. Тъй като сериозната и продължителна инфекция с кучешка кашлица може да доведе дори до пневмония, не забравяйте да се свържете с вашия ветеринарен лекар, ако кучето ви не се подобри в рамките на очакваното време. Също така, ако кучето ви често има симптоми на очестено дишане, задух или отпадналост, незабавно се свържете с вашия ветеринарен лекар, тъй като може да са признаци на сериозно състояние. Други полезни съвети при кучета болни от кучешка кашлица са носенето на нагръдник вместо каишка, за да се избегне дразненето в тази област. Също така е препоръчително да се избягва студеното, влажно и мъгливо време за разход. Ако информацията в това видео и съветите до тук са ви били полезни, не забравяйте да ударите по един лайк и да споделите видеото с приятели. Това ще помогне много на алгоритъма да показва видеята на повече хора с домашни любимци, а те ще могат да научават полезна и най-вече достоверна, научно обоснована информация за грижата за здравето на техните четириноги приятели. Аз бях доктор Симеон Маджаров, а с вас ще се видим в следващото видео. И ако все още не сте се абонирали за канала, може да го направите, ударете камбанката, харесайте това видео, споделете го с ваши приятели. Благодаря за вниманието и до нови срещи!